Здравейте, приятели! Аз съм Захари, а това е каналът на Биотор Чепинци. Тор от калифорнийски червии. Тази тревна площ я наторихме преди 3 седмици. Както се вижда, започна вече постепенно да се възстановява и да става отново зелена. Туите също сме ги наторили. Предстои да наториме хубаво алпинеума. Ето, показвам ви другата тревна площ. Все още има малко бели петна, но това, което ни предстои, е също пръскане с препарат за широколистни растения и да наториме живия плет или така наречения лигуструм, който е изсъхнал. Ето е и самата тор, с която наторихме двора. 3 мм пресявана тор от калифорнийски червии. Както виждате, ситна е като кафе. Съответно с тази тор ще наторяваме абсолютно всички растения в този двор. Като съответно и тревата след няколко месеца отново ще я наторим, за да стане перфектно зелена. Това е YouTube каналът на Биотор Чепинци. Аз съм Захари. Видеоклипа под коментарите. Оставям данни за контакт, ако ви трябва тор. Чао, приятели! Хубав уикенд!